Добър вечер! Утре ще има валежи, но и високи температури. До полунощ облачността над страната ще е незначителна. След това от запад ще се заоблачи и в ранните часове на утрешния ден в Западна България ще превали. Утре облачността у нас ще е променлива, по-значителна над северните райони. Около и след обед в Южна България облаците ще намалеят до слънчево. Слаби валежи от дъжд се очакват в западните и северни райони. Ще духа слаб до умерен вятър от запад и югозапад. Сутрешните температури ще са между 5 и 10 градуса, а следобедните стойности ще са в интервала от 15 до 20-21 градуса. В планините ще е по-често облачно с слаби превалявания, главно от дъжд. След обед облаците над масивите от Южна България временно ще намалеят. Максималните температури в курортите ще са от 3 до 12 градуса. И в повечето европейски страни се очакват валежи от дъжд на юг и от сняг на север. Те са свързани с обширната област на ниско налягане, обхванала континента, която включва няколко центъра. Единият е над северо-западна Франция, а в над източна Европа. Той ще носи валежи в северните части на Балканите, но и ще насочва към полуострова по-топъл въздух от югозапад. Затова и тук отново утре ще имаме най-високите температури в Европа до 21-22 градуса, докато в Русия максималните показания ще са все още под нулата. У нас във вторник ще остане топло и отново слабо ще превали на места в Западна и Северна България. В сряда облачно ще е разкъсана почти без валежи. В четвъртък от запад ще завали дъжд, който до вечерта ще обхване и източните райони. В петък и събота от север ще прониква студен въздух и в петък в планините, а в събота и в по-ниските места дъждът ще премине в сняг. Утре обаче ще е топло с слаби дъждове на север. Сега по-нова следва филма «Правилата на играта». Аз ви желая приятна вечер!